Искаме си кмета! Искаме си... В този закон, в сегашния му вид, не съществуват условия, при които Благомир Коцев, неговия мандат като кмет да бъде прекратен, защото срещу него се осъществява този съдебен произвол. И как така България от състояние на 3 морета стана България на 2 прасета? И вие ли сте, господин Димитров, човека, който ще каже кой кмет да върна? Това не е правосъдие. Това е саморазправа. И това е самозабравяне на 2 прасета. Идват тук и нездрави момчета и отвеждат нашия кмет и общински съветници. Без никакви обвинения. На 29 октомври 2023 всички ние хората на Варна казахме: Благомир Коцев е нашия кмет. И никой няма да ни го вземе. Добрите хора трябва да действат. Добрите хора не могат да стоят вкъщи с ръцете в джобовете и да си мислят, че демокрацията някак си ще живее. От тук в момента са моите приятели, моите близки. Истинските варненци са тук. За вас е това! Браво!